Ама клипом прави. Čekaj. Клип. Давай. Джипсите дрънка, в момента го гледате. Яде, страшната руменица на Катинка. На Катинка на Боян. Стия се излагал, бе. Гледай го това. Стия се излагал. Он пара майко, дали скрай. Да, престани се излагал. Му удари се от главата, бе. Вече ми да база да има тага. Яш кората, бе. Чекай, че не мога преглъда. Това 3D, бой. Напил камерата, бе. Това 3D. Престани се ли гаш? Готова работа. Ай, сега. Ники. О, Ани! Здравей! Мога да дойде с жилет да те оправи. А малко дай и стриптиз. Готова работа. Акуратно, ма ледеш. То сака, че у Петър, че не е виждал любеница. Ябълница, бе. Ябълки има ли там ябълница? Ябълница, това е ябълница. Бе, откъде беше, бе? Май, пъжи хората. Стай малко за мъжества. Ники, мъжества. Мъжества, бе, ей. Помяр, стия си излагал, бе. Ники, мъжества. Трава, бе, виж това е. Не чай всякакво ще направим. Бомба. Бомбата на Батиста. Вземи това от земята, Ники. Прави малко стриптиз, бе. Али! Я пак си газова, да. Дай, чай ти пуща Азис. Чакай, пуши музика така. Малко Азис. Удари Не, с това ще в Фейсбук, тапанар. Не го качвам, бе. Нема. Да, ще го изтрия, само ще го дам. За какво го качвам? Къде ще го качваш моят Фейсбук, не сметме на мен ората. Мога ще са, Софей. Айде, ти си. Скаче! Ой, пиям, бе. Стой, чекай, какво бракай. Само съм трупирам и честно. Оя, так си изпълняш това минута. Я съм смеял, стига се звели и Ма дай сега какво си кеше го, дай така. Веряло! Всички да сме готова работа. Дай му, бе, Кари! Дай, Хари, мът! Всички на морето! Всички манекенки! Стана батериките! Не бъди надута! Дай си Фейсбука! Супер, ще гледам. Компанията! Шокерца, бе, шокерца, любеницата, бе. Морето! Скаче, бе, вето! Лев, има побаря, Ой, къде си? Тора! Ай, стоп, клиповете, що е просто.